Привет на всички, аз съм Преслав и добре дошли в моя канал за готвене Ninja World Kitchen. Днес, както ви забелязал заглавието на това видео, ще си приготвим скалички, една рецепта, която е от моето и от вашето детство и която вие пожелахте в една от моите последни анкети във Facebook. Така че, да започваме! Първо в един чопър натрушавам 500 грама бисквити. Мой случай ще ползвам два вида бисквити. Добавим втория вид бисквити. Първият вид бисквити бяха Юкер. Тези са съвсем обикновени чайни бисквити от Англия. Добавим 2 супени ложки какао или около 10 грама какао. Добавим 100 грама пудра захар. Добавим 100 грама орех към сместа. Добавим 125 грама меко масло. Като под меко масло се разбира, когато натиснете е така ви потъл пръста. Това е рецепта от нашия стар семейен тефтир, но аз се обогатявам като добавим малко ванилия. И умесвам сместа на ръка. След като съм помесил сместа, финално добавям 100 мл прясно мляко. Аз нарочно добавям повече мляко, за да може сместа да бъде, както виждате, като тесто и да бъде по-лесно след това за работа. Вземам се от сместа и си оформям някъде около 80 грама скаличка. Първо на топка, а след това и по този начин оформям самата скаличка. И прехвърлям в една подготвена кутия. И отново същия процедур, вземам се от сместа, долявам си кантара, притегнам около 80 грама, оформям на топка, стилам леко и скаличката е готова. И скаличките са готови. От тази смес, както виждате, излизат около 12 скалички с големина около 80 грама всяка една. Така подготвените скалички прибирам в хладилник за около половин час, леко да стигнат и след това ще ги декорирам. Накрая сме на това видео, как да си приготвим скалички в домашни условия. Надявам се, приятели, да ви е харесало това видео и да ви е било полезно, както винаги. Ако е така, много ще ме зарадвате да харесате това видео, да оставите един коментар долу в коментарната секция и да споделите видеото с близки и познати в социалните мрежи. По този начин, с един-два клика ми помагате изключително много, за което ви благодаря. Чао и нови срещи и ще се видим в следващото прекрасно видео, което съм подготвил за вас. Чао, чао!